Ало? Калеко! Ало, Калеко? Его! Кажи го, той на тебе, какво отклика? Калеко, чуваме ли се? Чуваме си, тратарис. Ало? Той пак гледа. Ей, бубе! Калеко, чуваме ли се? Чуваме се! Ей, той това ми... Калеко, не те ли е срам с краката върху пейката? Къде се намираш ти? Намирам се пред Брюкселската арка се намирам точно, която е известна, че е с дъговидна форма. Отгоре, на здраве. Значи времето е супер за сезона. Даже бих казал най-доброто в цяла Европа. Значи тук летят пиленца, летят куховички, снежи топки летят. Направо и на мен да лита. Направо ми лита и мустака, значи. Тук, момчета, е единственото място, където можеш да видиш звезди посред бял ден. И то 12 на брой. Калеко, какво радеш там? Виждам, че хапва нещо. Хапваш нещо? Ям брюкселско кисело зеле ям. Значи, това е най-добрата земина, Русланчо. Защото виждам, че по-ящен. Тук не е като в България. Сложиш 10 зелки и голяма работа. Цяла зима плачеш така от кача. Значи тук, ако ни напъкаш поне 1274, значи 1368 до 1574 зелки, защото те са такива като чаци са, в едно качи, значи не си никакъв белгиец. Вярно, изчекнах се, докато им сваля кучанчетата, ама сока стана резляк. А ракийка? Прощай, от резляка. Абе, ей! Каква беше тази струйка? Извинявай тук, какво викаш? Ракийка, викам, има ли към зелето? Стига простоти, бе, Русланчо. Бе, не се научите, големи силен дуристи, бе. Ей, няма да се научите на малко нещо градско, бе. Тук се пие само биричка. Значи, ей го, виж го. С хубава, бистра бира, отгоре с инжир, катащ ракия. Значи тук има над 450 вида бира. Вярно, че е по-слаба от нашия зелен сок, ама са пени, значи като за световен съпеник. Прощай, той ми е от бирата. Много върви с фафли. Точно така, гледай сега. Това, дето вие му викате гофрета, ние тук му викаме фафла. Абе, ей, елемент. Какво става, Калеко? Да не заваля дъжд? Не бе, мите. Тук има едно калпазанче, много прилича на теб, къде ще мъниче. Все е такава чучурка отдолу. Ама опика цяла Белгия. Абе, намокри ме, застика ми, намокри ме. Ще станеш да... Абе, ти ще спреш ли да... Намокри ми, застика, бе. Пикнал. Откъде след всичката тая течност? Отбира ли... С огъня ли си играл като малко, не знам? Аз ще ти откъсна кардиналката, ще ти откъсна гад, мръсна мадун. Абе... Големи килеш тук, бе. Пикай, пак, да. Гледай го, намокри ме цялото, палто ме намокри. Калеко, нещо друго да ми кажеш? Няма какво ти казвам. Аз само трябва да го изпея. Тук живота всъщност е песен. Виж го, няма какво го пее, по-добре ти изтанцувам традиционен, типичен белгийски танц. Thank you very much. Гледай го, Дан. Белгийка, та дрънка.